Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дала. А това ще е епизод, в който ще направим томболка в геймплей България, заради петък се пише. В момента един часа, вижте колко хора има. Много известен сървър, но няма много ютубъри. Така сега да ви покажа томболката. Ето това цялото е, плюс ето това. Този сет, това са еднакви, но това е много повече легендарки. Ето това е за... Те са на два победителя. Първият печели ето това. Ето ще разведем сета, също като този е. Но този е кит. Този е кит титан, а този е викинг. Така. Вторият печели ето това. Това печели. Но първият получава един плюс, че печели този меч и ето тази. Пък вторият печели само тия двата. И тези евентуални бутълки ще ги разделим на двата по половина. Така, как да се запишете? Пишете запис, ето в геймплей България, и къде примерно, и скайпа, за да може да се свържа с вас. Да мога да се свържа с вас, да ми печелите. Ако печелите, нали, ще добавя в скайп. Забравя да кажа, че за да се, ако преди да пишете запис, лайкате клипа и се абонирате. Тогава чак пишете запис. И така. Аз бях DaloRBG, дано да ви хареса на томболата, която направя. И да не забравя пак да се запишете, се абонирате, лайкате клипа и пишете запис, нека се уши в геймплея и скайпа. След 20 абоната ще изтегла томболата, ще направя специален видеоклип за това. Аз бях DaloRBG и до скоро.